Знаете, че сме верни на нашия принцип всички политици да бъдат представени на вашето внимание. Тук в студиото е Николай Бареков. Здравейте! Здравей! Добър вечер, добър вечер. Знаете вече, не сме колеги и към вас подходът е друг, нали? Категорично и така трябва да бъде. Аз не случайно казах и през седмицата, че от многото покани, които получавам и получих, избирам да отида при тези журналисти, които са възможно най-остри, най-полемични и имат своя позиция. Благодаря. Защото това е интересно. Удобни телевизии, удобни водещи, на никой не му върши работа. Значи сме на барикадата, ако се възползвам. Само едно уточнение, ако позволите и двамата. Обявено е намерение за създаване на такава партия. Няма реално такава партия, така че аз честно се чудя какво точно мерят социолозите. Но факт е, че човек като Андрей Райчев, който е все пак академично призван да бъде социолог, други проучвания показват, че такава партия или такова движение може да бъде в парламента. Това е един добър старт и аз мисля, че ноември месец ще бъдем доста по-мотивирани, когато тръгнем да правим движение. Господин Бареков, това е като по учебник при вас. Само си позволявам да коментирам, тъй като смея да твърдя, че разбирам от политически технологии. Такава подгрявка обикновено не се случва случайно. Андрей Райчев беше млъкнал близо половин година. Сова Харис включи вашия проект в измервания. Самия вие сте учуден. Значи трябва да очакваме нещо сериозно, нещо голямо. И ще бъде добре пред нашите зрители да разкриете какво се случи ноември месец всъщност. Че се работи с план, това е повече от ясно. Аз нямам никакво намерение да откривам топлата вода, като се правя на недоразбрал нещо, особено при хора с опит. Ние наистина действаме така, че да предложим на хората нов модел за правене на политика. Това подгряване, за което говорим, не е случайно. Това подгряване има една единствена цел. Хората, които искат да променят съдбата си и да участват в реформата на България, да се обозначат, да ни потърсят, да се видим с тях, да коментираме, да полемизираме и с тези, които намерим общ път, да предприемем първите стъпки. Не желая да участвам в лидерски проекти, поредни месии, които падат от небето и да спасяват българската нация. Добре, обаче. Защо избирате политиката? Журналистиката ви дава много по-голяма сила и влияние. Тя може с всички и всички да държи под контрол и под ножа, включително. Партията е нещо много камерно в сравнение с трибуната, която има един журналист. Има и други лоши последствия. В момента, в който обявих политически намерения, бях подложен на тотален мониторинг от цялото общество и от медиите. Беше изкарано какво ли не и всеки ми казва, това е само началото. Така че лошите страни на това един български гражданин да се обяви за политик са изключително много. Съжалявам, че политиците до момента направиха така, че всички ние да се срамуваме. И аз си признавам честно, че ме е срам, че ме наричате политик и че гледате на мен като политик. Лошото е това, но е факт. Мръсна дума. Каквото сте си избрали, да. Съгласен съм. Добре, чакайте сега все пак да изясним някои положения. Чуват се приказки, че това е опит на определен кръг хора да се създаде политическа група за натиск вътре в парламент. Има ли нещо такова? Кой стои зад тази идея? Самородна ли е тя или някой я провокира? Група за натиск звучи много добре. И сега има нужда от група за натиск, защото всяко едно управление, което няма натиск, се проваля. А това се провали още на първия си ден, буквално с поредица от супер нелепи кадрови назначения. Що се отнася нямате предвид Делян Пеевски? Имам предвид много назначения, които направи ДПС. Не е само назначението на господин Пеевски за шеф на ДАНС, което стана така твърде неочаквано за цялото общество. Имаше протести, аз искам да напомня тук, защото в някои от тези протести ние участвахме като журналисти тогава, защото бяхме в конкретните населени места. Очудвам се каква наглост демонстрираха и то и двете партии, то не само едната, да кадруват и слагат партийни функционери или пък в Благоевград да сложат областен управител от ДПС. Давам примери с Пловдив. Не може и в Пловдив, в моя роден град, при положение, че града гласува разноцветно, но никога не гласува масово за Движението за права и свободи, да натрапиш областен управител от ДПС. Основната грешка на тези, които сега управляват, беше, че те не разчетаха посланията на избирателите. По някакъв начин аз участвах в тези процеси и съм дължен да си го призная. Това, което направих за бюлетините в Костинброд, до голяма степен, той Борисов го каза, свали ГЕРБ от власт.
Но тези хора, които сега управляват, не получиха мандат да правят коалиция. Те трябваше да направят едно програмно правителство, експертно. Така беше и представено, между другото. Това обещаха на обществото, да остават Орешарски да направи някаква прилична икономическа програма и да изведе страната от социално-икономическата криза, в която беше вкарана от ГЕРБ. Добре, чакайте малко. Само още малко. Не отговорих на въпроса, който ми зададохте. Да. Чия идеята и чия идеята? Кой? Защото аз, да додам още малко, моята информация, може да не е вярна, опровергайте ме, че в крайна сметка Емил Кошлуков ще оглави този проект. В това няма нищо вярно. Емил Кошлуков показа, че е направил стъпката от политика да се занимава с журналисти. Да. Днес също разговарях с него. Това е много приятно. Един от последните, как да кажа, действия като изпълнителен директор на предишната ми телевизия беше да убедя Кошлуков да остане в телевизията и да прави силно предаване и да не се съобразява с политическата конюнктура. Беше ми малко трудно, сега ще издам някаква тайна, сигурно ще му навреда, но Кошлуков имаше още от ранна есен две много примамливи оферти от две други телевизии, да напусне ТВ7 и да отиде да работи там. Не ги прие, той си подновява договор, ето това е новината, и избира да остане в телевизията. Що се отнася до идеята? Идеята, мога да кажа с чисто сърце, си е моя идея. Тя се зароди, когато се случиха февруарските протести, а малко преди това, малко една година преди това, на няколко пъти разследвания на мои колеги журналисти показаха, че нещата отиват към социално-икономическа катастрофа. В първите си мигове, когато подновихме кампанията България без цензура, която беше продължена една друга кампания в телевизията, в която работех, съжалявам, че се налага да правя реклама, тази кампания, радвам се, че е така, защото наистина не би трябвало да се гледаме като врагове. Тази кампания показа изключителната нищета и западналост на българската провинция, така да го кажа. Аз също съм от провинцията и затова си го признавам. Тя беше стигнала колосални размери. И тогава ние се опитахме да помогнем буквално с подръчни средства. Аз трябваше да назначавам адвокати и то стажанти, разбира се, защото сериозен адвокат няма да тръгне с мене по села и паланки да помага на хората. Просто ситуацията беше стигнала до кота бедствие. Тогава самите хора дойдоха при мен и ми казаха: ти така и така си тук, не виждаш ли, че хората ти имат доверие, те ти вярват, защо не се опитаме да ти помогнем да направиш някакъв политически проект? Тогава това ми се стори много абсурдно. Но честно казано, след като видях с какви мащаби демокрацията в България може да бъде фалшифицирана на 11 май, ми стана ясно, че наистина дълбоки реформи са необходими. Николай, кажи, моля те, журналистическо, колегиално любопитство. Да. Откъде получи информацията за бюлетините? Веднага ти казвам, но преди това позволяваш ли и аз да задам един въпрос? Да, знам, че имаш навика да изземаш. Да не, в този път ще задам само един. Кажи. Ако ти имаш тази информация, която бях получил дали щях да премълча нито миг? Отговарям веднага. За това говорим и аз смятам, че всеки истински журналист би отговорил по същия Няма начин. нищо по-подходящо за размисъл от такъв акт деня за размисъл. Аз съм на това мнение. Да ти разкажа в подробности. Беше петък или събота се падаше. Изборите бяха в неделя и аз по някакво стечение на обстоятелствата не бях в София, бях излезнал до провинцията. Вечерта мина спокойно и на другия ден сутринта получих обаждане. Аз получих от две места информацията, държа да кажа, но няма да говоря с имена. Едното беше от самото населено място, че е направен удар върху печатницата, че тази печатница е на ГЕРБ, ми беше казано, че едно момче, там, който е роднина на човека, който ми се обади, а той е взел телефона. Сега едната интерпретация, че му е дала телефона Мая Манолова, аз не знам кой му е дал телефона. Човека ми се обади, аз дигам на непознати номера и му дигнах. Той ми каза така, разказа тази история, момчето било много оплашено, той твърдял, че е замесен Росен Желязков от София, че ГЕРБ са фалшифицирали бюлетини. Това нещо ми се стори абсурдно, обаче аз пратих за всеки случай кола да провери дали има нещо там. И познай, жандармерията беше на място. Малко по-късно, аз още бях в провинцията, обаче не се бях задействал. Малко по-късно получих второ обаждане и това вече беше от много така сериозни кръгове в държавата. Става въпрос за кръгове, свързани с националната сигурност, на човек, който е по принцип е мой информатор. Аз като журналист имам такива информатори. Този човек едно към едно ми разказа тази информация и ми каза и точния брой на бюлетините. Същия този човек ми каза и следното. Ти реши какво да правиш с това. Ние няма да огласяваме медийно това събитие
Имахме желанието това нещо да стане достояние и на българския народ, но начинът, по който това можеше да стане, беше през президента Росен Плевнелиев. В петък или в събота, не в петък, защото събота става това, между 8 и 9 вечерта на него му е съобщено за това нещо. Той го е информирали президента. Информиране президента от най-високо място и е можел, ако пожелая, да направи извънредно изявление към нацията, той е президент, нито една телевизия нямаше да му откаже и да разкаже какво се случва. След това, ако ти забеляза, когато аз вече бях набит физически в Костинброд, защото ми удряха там функционерите на ГЕРБ, хората от прокуратурата или от следствието трябваше да дадат съобщение, че това е вярно, което аз съм съобщил. Прокуратурата пусна първото съобщение. Да развия още тази теза. Сега чувам, че ще бъдат повдигнати обвинения и на организаторите. Аз въобще не смятам, че този човечец там с печатницата, която между впрочем Любен Дилов ми разказа, че печатала много добре и му е печатала книгите. Не смятам, че този човек е виновник. За мен той е жертва. Това е голяма организация. Голяма организация. Няма как. Росен Желязков беше дясна ръка на Бойко Борисов и като кмет, и като министър-председател. Той остана главен секретар на Министерския съвет. Функционер на ГЕРБ от провинцията, но много висок функционер в партията, ми каза, че в неговия дом Цветан Цветанов, съдия Янева, мисля, че беше неговата съдийка, и още едно лице ми спомена, но мисля, че тези две са достатъчни. Лично Цветанов в тази среда е коментирал, че ако ГЕРБ печата бюлетините, става въпрос за 2011 година, изборите ще бъдат спечелени от ГЕРБ. И самият човек ми каза, аз чак след Костинброд разбрах всъщност какво прави Цветанов. Добре, господин Бареков, това ли слушам ви, така наблюдавам ви, откакто заявихте, че ще влизате в политиката, само че казвам го и на вашите колеги тук от сега управляващите, никой не храни това. Вярно, истината е много важно нещо. Говорихте за провинцията, аз съм учуден, че вие като човек от Пловдив чак сега сте видели колко зле живеят хората. Не е така, не. Две трети от българските граждани живеят под прага на социалната бедност. Това ли да очакваме от вашата бъдеща политическа партия? Мразете ГЕРБ, мразете БСП, те са лоши. Сега опитват се да ме вкарат, и това държа да го кажа, клакьори, според мен, и разни анализатори, свързани предимно с тия партии, срещу които аз съм, как Бареков употребявал езика на омразата, как той бил поредния Волен Сидоров, поредния пудел, дори беше активиран Ян Янев при госпожа Колезич да обяснява такова нещо. Господин Иво Инджев също сега обяснява. Няма такова нещо. Аз съм го казал го и вчера в Смолян. Никого не мразя. За мен основните грешки, които бяха допуснати, аз приемам своята вина и не мога да казвам, че е виновен само Бойко Борисов или само ГЕРБ, защото такива като мене общо взето имаха илюзията, която подплатиха с действия, че господин Борисов ще промени статуквото. Въпрос. На какво стъпваше тая илюзия? И какво я разруши? След като и царя се изхъби, така да го кажем, и след като се получи едно невъобразимо лошо статукво в лицето на тройната коалиция, където 7-5-3 или 8-5-3 беше и така нататък, Борисов беше различният играч. Той беше неординерна фигура, беше човек, който създаваше впечатлението, че има добри намерения. Той казваше много често, аз искам да ги преборя, но съм прекалено малък, нямам власт, нали? Ние ги хващаме, те ги пускат, спомняте си тези изявления. Реплики от филми. Разбира се. И този човек някакси беше различен. Имаше някаква чуваемост, която той даваше. Веднага давам пример, когато имаше натиск от дясната общност за назначаването на генерал Бригова Спарухов за шеф на службите. Той тогава ме потърси по телефона, включи се сутринта в сутрешния блок, каза, аз подкрепям ориентираните евроатлантически българи, той не трябва да бъде назначан. Помниш, и то точно към Бригова Спарухов, който го е създавал. Помниш първите съмнения какви бяха към Борисов, че едва ли не към царя, извинявай, че едва ли той ще обърне България към Русия, ще се откажем от НАТО. Някакси този човек ми стана симпатичен. И в един момент си казах така, може би са го направили други хора. Дайте да му дадем шанс. Той наистина има добри намерения. Не знаехте ли, вие сте информиран човек, господин Бареков, че това е проекта Прокопиев. Част от проекта Прокопиев, който тогава функционираше под името Глобална България. И там хората, които създават и днес някакви проекти, работеха върху този. Знаете ли кога разбрах за това нещо? Когато се създаваше самото правителство, то се пазеше в някаква тайна, нали все пак, кои ще бъдат министри и така нататък. Аз имах информация и когато видях имената на една голяма част от проектоминистрите,
на мен ми светна буквално червената початка. Видях имената на Трайчо Трайков, на Бисер Боев. Добре, само да довърша Росен тая Плевнелиев линия и на така. разговора. Да не би сегашната партия, която правите, да е реплика към партията на Саша Безуханова, нов проект на Кръга? За мен такава партия на Саша Безуханова е смешно нещо. Това Саша Безуханова няма как да събере гласове за себе си, поради една проста причина. Никой не я познава, освен ако са решили да купуват гласове. Езика на омразата беше въведен, тук да довърша и малко за Борисов, беше въведен именно от него. Той направи така, че българската нация се раздели тотално, че едните мразят другите, върнаха се скандираните червени бокуци. Той обясняваше 4 години колко са гадни БСП, колко са лоши ДПС, колко са гадни и така нататък. А всъщност насреща нямаше нищо градивно. И той остави държавата не само разделена социално-икономически, за жалост, на много малко богати, които също плачат вече, и на много бедни. Автопилота свърши. Разбира се, той раздели, отново върна разделение, което е абсурдно в 21 век. Ние отново се караме кой е червен буклук, на кой дядо му е убит на 9 септември, кой преди това. Това е пълен абсурд. Аз идвам тук с молба, наистина и във вашето студио, да кажем нещо много простичко на българския народ. Ако ние сами не си вземем нещата в своя ръце, ако не осъзнаем, че сме една нация, една държава, че всички имаме еднакви паспорти, няма да се оправят нещата. С омраза няма да стигнем до никъде. Това е абсолютно сигурно. Господин Бареков, понеже когато се появите, вие, несъмнено, вие сам вече сте почнали да изчерпвате темата Борисов. Виждам, че обяснявате всичко още преди да са ви питали. Понеже за нашето предаване, пък и за нашата аудитория са малко по-важни, по-сериозните политически неща. Аз ви предлагам от тук нататък да си говорим за вашия проект, тъй като е ясно какво правят коректният другите. въпрос ще бъде, извинявайте, ще ви поправим, вашия бъдещ политически проект, в който вие бихте участвали. Добре, който вие ще участвате. Има и въпросителна даже. Бихте много условно. Чакай малко. Няма Не да е изпадаме в така. такива условности. Ще говорим за бъдещия проект, но не. Аз мисля, че всичките ни биди идват от следното нещо. Ние даваме бъдеще на неща, чието минало не знаем. Когато научаваме миналото вече, след като сме им дали бъдеще, и изведнъж се стъписваме. Затова аз искам още мъничко с твое разрешение да само пробвам. да изчерпа, понеже ние се познаваме наистина с теб от много години, от 15 години. В едно студио сме стояли, В едно студио сме стояли и сме го деляли. Честно да си кажем, не беше ли целият политически низ от такива спадове, върхове и падения? И с дясната идея, и с СДС, и с бившия президент Петър Стоянов. Някои хора даже книги писаха за смъртта на дясната идея. Сега, говорим, че Борисов нищо ново не направи под слънцето. Нищо ново не направи. Сега, аз искам, понеже наистина направихте успешен проект телевизионен. Благодаря, че се признава това от колеги от общността. Сашо Диков примерно твърди, че TV7 била грандиозен провал. Има причина, сигурно да го кажеш. Не е там сигурно, не знам. Аз съм от хората, които могат да се радват на чуждия успех, казват, че е голям талант, ако имам само този талант, благодарите Господи. Но големият ви въпрос е следния. Вие се познавате с една от най-ярките личности, Цветан Василев, и една от най-оскандалените личности през последните месеци, Делян Пеевски. Откъде? Мога да продължа още с познанствата си. Познавам и господин Иво Прокопиев, познавам Васил Бошков, познавам Красимир Гергов, познавам Кирил Домовчиев, веднага казвам, познавам и Красимир и Георги Гергов, познавам още известни пловдивски бизнесмени. Не се срамувам от нито едно познанство. С част от тези хора аз съм имал общи проекти, да го наречем, и веднага казвам къде. И в телевизията, и в медиите, и в спорт. Най-големият медиен проект, който аз съм направил, го направих с всички тези хора, защото Василев, знаете, е собственик на Ботев, Кирил Домовчиев на Лудогорец, извинявам се, Тодор Батков на Левски. Аз убедих всички тези хора, че правата на българския футбол трябва да бъдат обединени в един пакет, който да го продават те, но да има и кой да го купи. В случая го купих аз, т.е. телевизията, и да работим по една маркетингова стратегия, която да дигне нивото на българския спорт и на българския футбол, за да могат парите да правят пари. Ето, затварям скобата, как и показа, че съм работил с тези хора. Василев го познавам от около 2-3 години. Между другото го познават много журналисти. Той има доста познати в тези среди и се вижда с почти всички тези хора най-редовно, доколкото аз знам от самите тях, не от него. Както с вас. Така, аз ще разкажа всичко. Добре. 10 години преди въобще да знам, че съществува банкер на име Цветан Василев, аз се познавах с Иво Прокопиев и с неговата съпруга, Галя Прокопиева.
Като журналист тогава бях много интересен за тях и са ме пробвали дали техните идеи могат да бъдат части от моите идеи. Общо взето познавам цялата политическа класа в България, познавам цялата икономическа класа и лично аз не бих делял тези хора на добри или лоши. Аз не бих лепял етикети. Но мога да кажа, че има добри и лоши практики. Василев аз го заварих като консултант на TV7 и имах предложение, което тази телевизия ми беше направила, когато той беше вътре в телевизията като консултант, още докато бях в BTV. Най-голямата грешка, която допуснах, и аз съм го казвал, е, че реших да послушам приятели, да го нареча, и да си преценя вече въз основа на техните съвети дали трябва да направя своята крачка, да напусна BTV и да се впусна в ново предизвикателство TV7. Телевизията беше преди това собственост на... Ще кажа защо, защото взе грешното решение. Тя беше собственост на Любомир Павлов, това леко ми притесняваше, аз го познавам Любомир Павлов, както и вие го познавате. Общо взето това е човек, с който трябва доста да се замисли някой, дали може да има нещо общо. Очаквах, че телевизията е оставена в лошо състояние, което нали, беше основната причина чисто менеджерски да ме спре да приема предложението. Но основният съвет, така, който наделя върху мене, беше господин Борисов, с който тогава аз си говорих по-приятелски. Той още не беше на власт, само да разкажа. Той беше министър-председател. Беше кмет на София, не сме имали никакви общи интереси с него. Говорихме си съвсем приятелски и прагматично дали си заслужава човек на моите години да направи подобна стъпка. Тогава той ми каза, виж, аз познавам Цветан Василев, мисля, че е много сериозен човек. Може да ти помогне много това, че той застава в един такъв проект, но, честно казано, бих те оставил да изчакаш ситуацията след изборите, тогава да вземеш това решение. Когато вече аз се върнах в телевизията, една година след изборите, от Василев нямаше и следа в телевизията, само да кажа. Там беше госпожа Светла Василева, с която пък аз работих в BTV. Да. Истината е, че ако някой ме върна в бизнеса с телевизията, въобще в телевизията, беше Светла, с която имаме и досега чудесни отношения. Заближа, аз имам и с Красимир Гергов и с Светла Василева. Това са ми били шефовете в телевизията. Тогава Светла ми каза, имаме нужда от тебе, ела, трябва да опиташ, трябва да създадеш екип. В интерес на истината, ето аз искам да кажа нещо. TV7 не е заслуга само на Бареков. Тази телевизия пари е инвестирал Любомир Павлов, пари е инвестирал след това Василев, пари са инвестирали и инвестираха по мое време Allegro Capital. Много хора са инвестирали пари в тази телевизия. Но и сега има хора назначавани по времето на господин Павлов и на господина Светла Василева, разбира се, и така нататък. Добре, значи по медийна линия всичко това. По медийна линия аз го разказвам много подробно, да разберат хората, че всички тези неща могат да бъдат видени и през формата на документи, договори. Това не са нерегламентирани личните контакти ме интересуват. Обаче има и още едно нещо. Всички се борим за гости, нали? Знаем какво е по телевизията, да се караш гости. И се чувствам на медиите вече с тази голяма битка, защото сте 10 големи журналисти, наистина. Ама ние не се борим с политиците, не се борим с едни пиари, които лично аз война водя с тях, но тя е крайно безуспешна и обречена изглежда. Въпросът ми е следния. Защо и по времето на кабинета на Борисов и сега министрите ви предпочитат пред всички? За жалост не е така. Имахме голям проблем. Първо, за мен е голяма грешка това, което правят в момента хората на ГЕРБ. И Борисов, и Цветанов избягват и вашата телевизия, и TV7, и BTV. Гледам, че напоследък почват и БНТ да избягват и отиват само в нова телевизия. Да, така е. Това е абсолютна грешка. Аз го казах и на пресконференцията на България без цензура. Един политик, ако иска да го уважават избирателите, трябва да отива при най-неудобните журналисти и да не ги гледа телевизиите, коя е малка, коя е голяма. Твърдя, че докато беше министър-председател, господин Борисов даде десетки интервюта за BTV за нова телевизия, а за нас даде при мен 2 интервюта, точно аз си ги спомням, за 3 години. При Кошлуков мисля, че отиде един път за нова година и един път беше в предбанята. Не отиде при Люба Колезич, примерно, не отиде при други водещи, които го канеха 5 пъти за 3 години. От неговите министри единствено така Цветанов имаше по-голям пресантиман към нашата телевизия и изчерпвам темата до тук.
Защо Цветанов сега? идваше? Защото Цветанов имаше и моята подкрепа тогава по първите знакови дела, които МВР направи по негово време. Сега, поканите към ГЕРБ, Ива, на колегите и на Кошлуков също, днес си говорихме с него по тая тема, към ГЕРБ са 2 пъти повече, отколкото към БСП и ДПС. Просто ГЕРБ бойкотира телевизията. Не, те го заявиха публично. Последната реплика на пиарката на ГЕРБ към Кошлуков е за мен истински позор, защото тя е казала за TV7 и шофьор няма да изпратя. Имате си разговор. Добре. Спираме с миналото. Въпреки, че то ще се появява и ще го изяснява. Случайно да знаете, има един въпрос тук в обществото. Картаген трябва да бъде разрушен. Нали така? Кой предложи Делян Пеевски? Случайно да знаете. Полемиката, която се развива последните дни между БСП и ДПС по тази тема, показва още един път колко тези хора наистина не стават за тази работа. В политиката трябва да знаеш, когато правиш една стъпка, ти трябва да знаеш отговора. Примерно Местан, Станишев и Орешарски не си ли даваха сметка, че ако обществото и журналистите зададат въпроса кой предложи Делян Пеевски, те трябва да имат отговор. Те нямат отговор. Те не са имали отговор, не са имали подготвен отговор. Което означава, че те са слаби политици. Ами не, да си измислили отговор. Като не знаят да си измислили някакъв отговор, който да казват пред медиите. Защото това е абсурд. Ти да правиш едно политическо действие, а след това да не можеш да го обясниш. И тук давам примери с БСП. Това беше между другото и първия коментар, защото ме потърсиха веднага след като стана скандала с назначението и протестите. Защитата, която БСП дадаха на господин Пеевски, за мен е истински позор въобще за политическото говорене. Те излезаха и казаха, ние повече няма да правим така. Да, това... Може ли една сериозна партия да предприеме такава стъпка и да няма аргументация? Извинявай, но аргументите на Станишев също бяха измукани от пръстите и нелепи. Тоест, и вие не знаете. Аз че не знам, ама не е работа да знам. Моята работа беше доскоро да питам. Проблема е, че Станишев и компания не знаят. Или поне се правят, че не знаят. Добре, от тук нататък ще трябва да отговаряте, между другото, ако направите партия и се реализира вашия политически проект. И понеже е скъпо удоволствие, вие така и не отговорихте на въпроса за хрумването ясно. Аз съм наблюдавал и съм правил подобни проекти, това да правиш спектакли, турнета и такива неща. Правихме го с България презареждане и виждам, че го правите вие сега похвално. Аз не го правя за първи път, аз това е сигурно 10-та кампания в живота. Не, въпросът е, който много хора си задават и вие знаете, че е така, кой плаща сметката. Това е най-лесният въпрос, на който аз мога да отговоря и съм го отговарял няколко пъти. Това е проект, който се реализира от компанията NoFrame и се плаща от TV7. Проектът е само за 2 месеца. Той обхваща сцена, обхваща екип, който пътува заедно с мен, обхваща музикално-артистична програма и водещ, организатор, както аз се наричам сам, който аз го правя доброволно, не съм взел 1 лев за това нещо и това може да бъде видяно. За тези 2 месеца и тези 20 града продуктът е в формата на 20 предавания. Между другото, с не лош рейтинг още на старт. Това си е решение, което телевизията е взела и го е взела, може би, за 3-ти или 4-ти път в рамките на последните 3 години. От всички кампании, които сме направили до момента, тази ще е най-ефтината, защото е най-кратката. Това, че сме дали хонорари на Нешка Робева и на останалите сме поели транспорта, мога да ви уверя, че това е най-малката част от бюджета. В Смолян, на среща с художествено-творческата интелигенция, пристигнаха хората от театъра и ансамбъл Родопи, заедно с Валя Балканска, която тя не е част от ансамбъл, но душата е там. Тези хора ми казаха, вижте, господин Бареков, знаем, че сте добър менеджер, смениха ни менеджера, предлагаме ви, говорете с кмета, станете ни менеджер на ансамбъла, защото приходите ни за последните 5 години са по 300 лева на година. Нали разбирате това за какъв ужас? Добре. Ако тези хора не ги бяхме взели сега с нас да пътуват по сцените на страната, ансамбъла беше буквално пред закриване. Къде ще бъде позициониран този проект, когато се създаде в лявото, в дясното, в центъра? Днеска господин Райчев, гледах го аз после на запис, защото сутринта в интерес на истината проявих интерес към друго лице, което гостуваше в друга телевизия. Той каза 3 пъти, ама Бареков е десен, Бареков е десен, Бареков е десен. Аз бях десен, когато с госпожа Николова бяхме тандем, екип и имахме общ телевизионен проект. Бях член на младежкото СДС и никой не съм крил, че моите убеждения като гражданин и като менеджер наистина са в областта на, как да кажа, на
на дясното мислене. Но либерална политика в България при толкова много гладни хора в днешно време е катастрофа. И аз мисля, че господин Симеон Дянков даде нагледен пример за това. Не искам да говоря сега къде ще бъде позициониран проект. Дали ще бъде вляво, вдясно или в центъра. Ще бъде там, където са нуждите на хората, които ще членуват в него и ще искат да гласуват за него. Като си видим хората, които ни подкрепят, ние заедно с тях ще седнем, ще изработим управленска програма. Но че ще има социални мерки, няма никакво съмнение. Че ще отиде държавата там, където вече няма, и в това няма никакво съмнение. Държавата няма в най-бедните региони, няма в най-социално значимите като обем пластове, всъщност хора, които са зарязани буквално Добре, от господин държавата. Береков. И още нещо, Ива. Бях обвинен от различни сайтове, че едва ли не съм новия Тодор Живков и комунист, защото предлагам да се върне казармата предвид на трудова повинност. Това да мислиш за българската армия, за образованието на ромите, не знам какво комунистическо има в това. По-скоро обратно, един начетен гражданин би трябвало да подкрепи образователна програма сред малцинствените населения. Не, това не става дума за мълчите. Наистина последен въпрос. Надяваме се, че ще напишете всичко в една програма. За мерките само да кажа, ще има програма, но за мерките не може пенсионерите в Смолян. Те взимат по 105 лева пенсия, отиват на ТЕЛК да вземат допълнително като инвалиди и срещат абсолютно бездушие, а лошото е, че получават сестросвет накрая документи. Да, защото имат много пари да го платят. Последен въпрос. Взимат, между другото, заеми от тези бързите потребители. Последен въпрос. Казвате, всички са се компрометирали, всички са влезли под ножа и под чертата. Не всички, говоря за лидерите, които наистина взимат ключовите решения. Само кажете на вас, защо да ви повярват хората. Първо да кажа, в ГЕРБ, в БСП, в ДПС, според мен има много сериозни, много достойни, много добри експерти и много добри администратори и политици. За мен провала не трябва да бъде хвърлен върху цели групи хора и граждани. Той е персонален провал, защото господин Борисов последните 4 години управляваше държавата като бащиния, като своя собственост, като крепостни селени българските граждани. Да сме мислили. По същия начин аз мисля, че са структурирани останалите управления. Сега, на мен защо да ми повярват хората? Не излизам и не казвам следното. Аз съм ново лице, идвам тук, за да го оправя и вие ми повярвайте. Аз имам много сериозен стаж като менеджер. Първото, което това трябва да се отбелязва. Между другото, защото някакси хората все още ме свързват само с това, че аз се показвам по телевизията, че говоря хубаво и така нататък. Да. Аз съм наистина добър управленец, който успя от една система, която беше в застой, TV7, да направя бърз прогрес и този бърз прогрес да има конкретни резултати. Човек съм, който сравнително добре си е подредил живота и на 41 години вече нямам никакви амбиции за забогатяване допълнително, за купуване на имоти, лъскави автомобили, домове, резиденции и така нататък. Имам нужда наистина да участвам в този процес на гражданска енергия и да поработя малко, ако щете и така го приемайте, за собствената си амбиция. Аз съм много амбициозен човек, не го крия това нещо. И така дори моите приятели му винаги ти казват, твоето его е много така голямо, прекалено голямо. Не плашете с егото, плашите хората. На Борисов егото е голямо. Неговото е патология, не его. Дори ми казва следната забележка, нали, по някой път, като те нападне, нали, Борисов, не му отговаряй, мълчи си. Моето положение, моята амбиция, те ме водят напред. Аз искам да направя тази малка крачка за някой, за мен е също така малка крачка, защото голямата крачка ще я направя, ако влезна в парламента и мога да управлявам. Искам да я направя, за да си докажа и на себе си, и на хората, че наистина може да има управленци, които да управляват с грижа за тях. Просто да мислиш за човека, който те е избрал и за човека, който живее в България. Това е, а не за джоба си. Тоест, да. И вярваме, хората трябва да повярват на вашата честна дума. Вие казахте току-що вярваме, значи съм успял да ви убеда. Вярваме, не вярваме. Аз говоря от името на хората, но позволявам страна. Да убедиш човек като Ива Николова е показателно, че можеш да убедиш, естествено, че това е шега, е показателно, че можеш да убедиш много широк кръг от хора. Защото журналисти като тебе сте недоверчиви хора и така трябва да бъдем. Крайни, затова питам, защо да повярваме. Който излиза на Мегдана и иска да му повярват хората, абсолютно редно трябва да бъде бит от първия до последния момент. И да не му се спестява нищо, защото аз съм убеден, че в противен случай феномена Бойко Борисов пак ще потропа на вратата. Добре, за всички хора, които ви познават, накрая последен въпрос, който е първи за всеки политик. Вие сте начинаещ такъв.
От какво ви е срам и с какво се гордеете най-много? Отговорът и на двете ще е тривиален, от гледна точка на това, че единия път съм го изговарял много. Най-много се гордея с детето ми. Сега няма какво да се лъжа. И малко по-малко се гордея с факта, че успях да извървя стълбичката преди малко. Човека, който ме посрещна долу от асансьора и ме качи догоре, е човек, с който съм работил преди 20 години в БНТ. Тогава, малко преди това, работих като охрана в социалното бюро. Извървял съм целият този път до изпълнителен директор, член на 2 международни борда на директорите и съм подписал най-големия договор в Източна Европа с CNN. Все пак нещо съм направил. И се гордея, но много по-малко, отколкото сина ми. От какво, казвате, ме е страх или срам? Ще ви кажа, то е едно и също. Страх ме да не се повтори това, от което ме е срам най-много. Срам е за това, че аз в продължение на около година и половина, вътрешно в себе си знаех какво е положението на държавата, докъде Борисов ще изведе кораба на финала и вместо да изляза публично да се противопоставя на тази политика още през 2010 година, аз загубих 1 година време да се опитвам да убеждавам Борисов, министрите около него, за грешките, които допускат. На мен всеки път ми беше казано, да, ние имаме огромна чуваемост, спокойно, взимаме мерки, работим. Те знаеха, и Дянков знаеше, и Трайчо Трайков знаеше, и Борисов знаеше за цената на ток. Разследванията на Диляна бяха показателни. Знаехме какъв срив тези хора нанасят за здравеопазването в социално-икономическата сфера. 2010-та се опитах да убедя Борисов в едно интервю, което даде пред мен в Министерски съвет. След интервюто станахме на разговор, че ако те не вдигнат доходите на хората, ако нямат програма за това, просто българина накрая няма да може да си плати сметките. 1 година и нещо, аз честно казвам, се опитах да променя, помня